od nás, da! Op, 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 op! Nohu má zasypat! We'll be right back.
всички калашници. Ще съберем ли 5 калашника? Да, претенци. Аз съм най-лесен за разпознаване, май. Ама те пък ще имат... Но не е за виждане. Ява ти калашници, тук пък всичко не са с калашници от другата страна. Май се претягахте. Я се бивка се. Говоря тъпкам да знаеш. Ем кажи. Ти с... Значи от такова растение, значи старай се по-малко с тъп. Да не ти залепвам много пръста.